Дами и господа, е не е истина. Хоу, хоу, хоу. Коледа, моля, дрън, дрън. Политически лъжи, мъжи. Децата да пишат безмислени писма и да ни събират с роднини, които не може да понасяме. Пробутват ми шменди, капели, екстри, мекстри. Не им вярвай, българино. И все пак, Аша 311. Чакай. Първо, това истински гълъби ли бяха? Второ, как така Nokia Аша 311? С тъчскрин и Wi-Fi я взимаш веднага с абонаментен план от Mtel. И трето, верно ли? И все пак Хенди, основен партньор на Mtel.